Кажете на децата, коя е величка на Страдинова? Аз ли? Аз се седя и пиша приказки от време на време. Много ми е приятно и най-много обичам наистина да пиша приказки. Ей, сега мисля даже, че по книжарниците има една книга, която се казва 33 приказки и половина. И там наистина има точно 33 приказки и половина. Ако ви интересуват, може да идете да се я купите. Някои деца ги харесват много и аз се радвам. Защото всъщност децата са най-чистите, най-непредубедените читатели и обикновено не може човек да ги хване така да каже: ай сега чети, защото съм много модна. Не. Те си знаят тяхното. Ако им харесва, четат, ако не им харесва, не четат. Тъй че, надявам се на вашата благосклонност. А от кога пишете? О, толкова отдавна, че тия дет сега ще ме четат, още не бяха родени. Но това няма значение, аз се разбирам отлично с тях. И въобще, ако има някои жители на планетата, с които да се разбирам много спокойно, това са децата. А възрастните, трябва да ви кажа, са малко един такъв опък народ, ама хайде ще ги търпим. На колко години написахте първата си приказка и какво ви вдъхнови за нея? А, такива работи не помня. Аз помня на векове. Това беше миналия век. А пък за вдъхновение... Просто не знам как ми дойде, но... Ей така, изскочи от някъде. Аз, нали, казах сега на децата, че приказките се търкалят по пътя, висят по дърветата, валят върху покривите, понякога застават на прозорците и много трябва да се внимава да не се прогони някоя приказка, защото те иначе са обидчиви и се махат. И после не се показват. А пък тая първата ми приказка, дори не помня точно коя беше и къде я намерих, но щом вида приказка си я прибирам и след това я давам на това, който иска да я види.